Хари Кришна, приятели! Днес продължаваме с Кришна Лила, забавленията на Кришна във Вриндавана. Ще започнем с един откъс от книгата Кришна – Изворът на вечно насъждение от Шрила Прабхупада. Веднъж Кришна пожелал да отиде рано сутринта в гората с всичките си приятели пастирчета и там заедно да обядват. Щом станал от постелята си, той надул биволския си рог, за да ги повика. Те подкарали теленцата пред себе си и тръгнали към гората. Така Бог Кришна събрал хилядите си приятели. Всяко пастирче носило тояшка, флейта, рог и турбичка с храна и се грижило за хиляди теленца. Момченцата били много радостни и въодушевени заради излета. Всяко водило своите теленца. Децата били украсени с много златни накити. Те си играели, като събирали от различни места в гората цветя, листа, клонки, пълнови пера и червена глина и се маскирали по най-чудновати начини. Когато минавали през гората, едно момченце откраднало турбичката на приятелчето си и е предало на следващото. Щом момченцето открило кражбата, то се опитало да се върне турбичката обратно, но момчетата е подхвърлили на друго пастирче. Така си играли момчетата в детските си забавления. Шрила Прабхупада ки джай. И така продължаваме със следващата история, която се случила много скоро след случката, където Кришна и Баларам се скрили от пастирчетата. Ако си спомняте, гората, в която се случва всичко това, е известната Пашопаван. И така, пастирчетата и кравите стигнали до една плодова градина, което е известно днешно време като Падали. По-късно ще научим защо. Било обяд, било непоносимо горещо. И кравите, и пастирищата стоели под дърветата. В Индия между 1 и 4 часа следобед всички се скриват, защото жегата е ужасна. Единствено, англичаните по време на английската колонизация са работили и за тях се казва, има такава дума, че само бясно куче и англичанин излизат по обяд на улицата. Жегата не намалявала и изглеждало, че ще продължава вечно. Кришна полегнал в скута на едно пастирче, а две момчета му веели с листа. Други две момчета, пастирчета, масажирали ръцете и нозете му. Всички били изтощени от жегата. Едно пастирче казало: Гопал, ти ни показваше толкова много мистични способности. Можеш ли да направиш нещо с жегата? Толкова е горещо, че не можем вече да дишаме. Похладен дъжд или освежаващ бриз ще са добро лекарство в тази ситуация. Погледни своите приятели и крави. Как те страдат? Кришна винаги се грижи за своите предани. Той се взел в флейтата и се замислил за момент. Кришна има различни мелодии, за да привлече различните свои предани. Той си мислил за някаква специална мелодия, с която да привлече облаците. Ние знаем, че в Раджа всичко е много личностно. Кришна засвирил на своята флейта и се появили няколко много красиви облака. Постепенно те образували огромен чадър точно над пастирищата и кравите, предпазвайки ги от слънцето. С флейтата си Кришна може да извиква кравите, гопите, а също и облаците. Кришна е Йогешвара, той е контролера на всички мистични съвършенства. Момчетата били в пълен екстаз. От север задухал много приятен, прохладен ветрец. Малки капчици дъжд си посипали също като спрей от облаците. И само за няколко мига изглеждало сякаш е дошла пролетта. Умората на пастиричата изчезнала и кравите продължили да пасат под този освещаващ мъничък малки капчици дъждец. Пастиричата взели да възхваляват облаците като истински приятели на Кришна. И тук нашите ачари заключават: удивителните дейности на Кришна усилват привързаността на неговите близки, което пък от своя страна предизвиква огромно възхищение от неговите малки чудеса. Какво да говорим за истинските чудеса, които той извършвал? Понеже облаците се появили по молба на Кришна и посипали малки капчици дъжд, които се наричат
Падала, пастирищата нарекли това място Падали. Вишваната Чакаварти Такура казва, че те винаги споменават това място с любов. Шила Прабхупада ки джай, Шри Кришна Баларам ки джай, Вриндава дам ки джай, Гаур Премананди.